Нека поговорим за малките неща в живота, които ни доставят някакво удоволствие, които ни карат да се усмихнем поне веднъж. Поне веднъж предизвикват у нас краткото и противоречиво чувство, наречено щастие. Ние пренебрегваме тези малки неща, спираме да ги търсим, оставяме ги някъде в запълненото си с битовизми ежедневие и просто ги забравяме. Но тези малки неща ги има. Те съществуват вътре в самите нас. И понякога, ненадейно, просто така се появяват, за да ни напомнят, че светът е хубав, че една усмивка струва много повече от най-скъпия подарък на света, че щастието е преходно, но все пак го има, че и нас ни има, че сме тук, че живеем, а животът има смисъл. Щастлив е онзи, който намери този смисъл за себе си, за своите виждания и мечти. Малко хора могат да се похвалят, че се чувстват щастливи. Малко хора могат да признаят, че това, с което се занимават, е и това, което им носи радост. А малката радост в сивите ни дни е перла в океана. Един от тези малко хора е художникът, артистът Валентин Балев. И в едно мечтано ателие на последния етаж той остава със себе си, със самотата си, осмислена от многото платна. И тези платна са истината за един изпълнен с радости и нерадости живот. В тези платна всеки вижда себе си, намира своето малко нещо, което ще го направи щастлив, пък макар и за малко. Не се наемам да категоризирам вижданията на автора за живота. За мен обаче, за малкото време, прекарано в творческата атмосфера на едно ателие, остана един реален спомен. За красотата на една реализирана фантазия, за една сбъдната мечта. Все пак си остава важно да не спираме да търсим, да оставяме назад във времето нерадостите, а да помним онези мигове, които са ни накарали да се усмихнем. Поне веднъж. Добро утро, господин Балев. Добро утро. Намерихте ли своята мечта? Реализирахте ли я? Мечтата трябва да бъде винаги в бъдеще. Тя един път реализира ли се, вече престава процеса. Човек търси следващата. Да. Ние непрекъснато сме в гонитба на нашите мечти. Това ли ни води напред? Мисля, че да. Едно от нещата е това. Така, едно от най-хубавите неща всъщност. Нещата ти трябва да следваш непрекъснато. С вас в предварителния разговор си говорихме, че най-хубавото за един творец е това да изкаже какво чувства, когато твори. Да не се крие, да не го тъй вътре в себе си, а да разкрие истинските си чувства. Да. Те се откриват истинските чувства именно когато човек е сам със себе си. То затова ателието е така. Ние смятаме, че е храм. Тогава човек е сам със себе си, тогава изчезва суетата. Тогава той може чрез изразните средства, които има, пластичните нашите, той може да плаче, може да обратно да е щастлив, може да прави всичко, но тъй като се затворен, той е скрит от обществото, може да се го позволи, може да бъде наистина искрен и това ни позволява свободата да играем. Защото изкуството игра. Като цяло. Игра сам със себе си, с другите? Значи, играта е едно обширно понятие, но за нас е символ. Тоест, за мен е символ. Аз така съм си го приел като верою, че играта е един от основните закони, всъщност космически. Божествени закони, защото в играта се получава сътворяването. И то не е онова преднамерено, предварително сътворение, когато знаеш и изразните си средства, примерно моите, кои ще бъдат точно и крайният резултат, защото тогава вече става, както си говорихме, поръчкова. Така, поръчков е резултата, докато играта ти позволява ти наистина да твориш безметежно, така някъде. Независимо от пространството и времето, което са около тебе. Те престават да съществуват в един миг. Вие имате много интересна техника и много интересни изразни средства. Да изразите именно онази игра, за която говорите. Иначе тази техника, точно тя също се получи на базата на играта. Тя много интересно се получи. Така че докато гледах преди няколко години, ми сменяваха хидроизолацията на терасата, където съм аз на последния етаж, 16-тия. И така, аз гледам работниците какво правят, там махтини материали, появат се едни такова поялници, махат един материал, слагат друг и всичко до това, така докато ги гледах, изведнъж ме заинтригува. И чисто по-детски, и аз викам, дай да опитам, така, какво правят тези хора?
толкова много материал остава зиян. Да видим с него какво може да направим. И така първо имитаторски, просто запалих се, то чисто по-детски. И започна така да слагам, да опитвам тая техника, питам ги това как става, това как става и се заиграх. И така, почнаха да получават някакви резултати. Са добри, лоши, няма значение. За мен важна е играта. Вие споменахте на няколко пъти чисто по-детски и важна е играта. Казва, че децата се учат играйки. Явно това обаче продължава и в по-късна възраст. Ние пак се учиме играйки. Ние трябва да... Значи, не малко мъдреци са казали, че ние трябва да се опитаме да запазим детското в себе си. Доставим и така. И Христос даже го е казал. Бъдете като децата и така нататък. Ами да, защото те са първо чисти в помислите си, което пък води и резултата е малко по-чист. Значи, това, което следва след този начин на подход към това, с който се занимаваш. Така де. Кое ви достава най-много удоволствие в работата? Реализираното или това, което предстои да реализирате, плана, който имате, да направите нещо? Някой път, докато работя, това е най-голямото удоволствие, наистина. Защото някой път се получава наистина това, когато потъвам в пространството и времето. Представя да съществува и минават, летът часове, някой път и дни и нощи. И това наистина е най-щастливото, защото тогава няма никакви външни влияния. Първо, второ, че ти преставаш да усещаш себе си. Ти се сливаш. Това е истинското усещане. Когато ти се сливаш, независимо дали че тази местна природа, с която ти работиш, или така, когато излезеш навънка, другата природа, важно е този процес на сливането. Той истински е. Всеки творец, независимо какво твори, дали рисува, пише, иска да изрази себе си чрез своето творчество. Просто хората да го разберат. Такъв какъвто е. Или поне се опитва да го направи. Какво искате да разберат хората за вас? Не знам дали точно за мен, защото ако човек почне да изхожда от тази гледна точка, значи много е близка една крачка до суетата. Тоест самоцелното изявяване. По-скоро, значи, ние трябва да обменяме, така си мисля, че е редно всеки по своя си начин, в своята си област, да обменяме мисли, да обменяме ако не отговорите, поне въпросите, които се задаваме, а те вече на тази възраст, която съм аз примерно, вече трябва да са малко по-сериозни. Те са уния извечните въпроси. И нормално е, когато срещнеш и други хора, дали в ефира или в живота, да се опиташ да обмениш тази информация, защото тя вече нас не занимава. Поне мене. Разбира се, обмяната на информация, тя тръгва, да се върнем пак от играта и от децата, тя тръгва от съвсем ранна възраст и стига докато човек е жив. Именно информацията е сигурно в основата на онзи израз, че човек се учи докато е жив. Ами да, защото аз имам предвид информацията в по-широки спектър. Именно, да. Значи информацията, тази, която ние получаваме, да кажем, от космоса, да кажем, от най-различни източници, тъй като ние живеем не само на Земята, не само в София или в това студио. Значи ние сме така или иначе така вселенски същества, божествени същества и трябва да го осъзнаваме това нещо и да знаем, че света е един и когато ние комуникираме с вас, в този момент комуникира цялата Вселена един вид. Така, дано да го разберат хората, какво искам да кажа. Наистина, макар и с една много малка част от себе си, но Вселената комуницира в този момент чрез нас двамата. Дано, все пак ясно, че сме важни. И сами за себе си, и за околните. Всеки е важен. И всяко нещо е важно. Нека да завършим така. Много благодаря за разговора. Моля. Успех в творчеството. Благодаря. И до следващия път, като сменят изолацията, откриете и някаква друга по-интересна техника, още по-интересна. Много благодаря още един път. Наш гост беше художника Валентин Балев. А това беше всичко от нас за днес. Останете с програмата на Военния телевизионен канал. С вас ще се видим утре в 9 сутринта.